Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Ивка и днес ще играем Майнкрафт ново начало, епизод номер 5 май беше. Така. Така. Вижте, през времето, в което нямаше какво да правя, какво си направих. Просто си направих градина. Направих си градинка. Как се ударих. Така. Направих си градинка, също така и направих дървета около... Посадих саплинги около къщата ми и ето вижте, стана цяла къща. Мен много ми харесва. Вижте, заедно е направо много яка. И тези, които са пораснали, съм ги допълнила е така. Така. Сега. Да влезем. Леглото ще си го сложим ето тук така. Само едното. Ето тук. Не, ето тук. Ето другото. Ето тук. Другото ето тук. И така, на мен ми харесва. Дайте палец нагоре, ако ви харесва, или ако ви харесва клипа. Така. След като пораснаха тези дървета, се спалнаха и много... И се спалнаха и животинки, сладки. Се спалнаха... Така. Спална ми се прасенце, го убих и си изядах пържолите. Нищо друго не се е случило. Там има две овци, нека си живеят. И май станаха твърде много дървета. Така. Добре. На мен ми харесва, въпреки да е тясна. Много ми харесва, направо много е хубава. Какво може да се пече? Сериозно? Сериозно? Аз ще опитам с нещо. Нищо, ще си направя друго пък. Мисля, че с това може. Не може. Добре, така. Там 3 ли са? Не знам. Тук има. Нека да отидем сега да си опоим малко градината, за да може да си направим хляб, че имаме само 20. Опа, че имаме само 20 смилян кокали. Така, тук ще затворим. Така. Много няма да ни стигне. Няма. Не стига. Няма нищо де. Все пак си набрахме доста хляб и би лагала така гадно. Важното е, че си събрахме хляб. Тук няма, не е хляб. Добре, също така имаме си и таков семенца. Те ни дават по-допълнително. Тук има още. Само ще си я напълним и като порасне, ще цялата, като израсте. Готово. Така. Сега да отидем да си направим хляб. Трябва да си направя още един чест. Не стига, че си направя хляб и чест ще си направя. Ето тук ще го оставим.
Даже още един ще си направим. Ето тук ще ги оставим. Ето тук. Така. Ще ги оставим. Честно казано, отново, ако съм ви го казала, ви го казвам отново. Абсолютно нищо не съм планирала за днес. Абсолютно нищо. И не знам какво да правя. Сега ще влезем в друг сервер, за да играем. Сега ще влеза в един сервер и ще се върна пак. Така, хора, върнахме се. Не открих какъв мап да си сложа, затова ето тук имам си приложение Maps for Minecraft P се казва. For Minecraft само. Вижте тук колко са смешни. Но аз мисля ето това да си изтегля, да си инсталирам. И се инсталира. Окей. Така. Сега го търсим този мап. Къде? Кой? Бъгнат е този телефон. Бъгнат. Фу, къде съм? Тук е много як този сервер, между другото. Сега ще ви покажа. Тук вътре от тези врати сигурно се чуете какво има. Аз знам какво има. Вътре се състои от всякакви игри и са много яки, примерно. Не. Ето вижте, тук е бокс. Box of Ring. Така, тук си взимаш този костюма за бокс. И ето, и от тук не можеш да излезеш. И се биеш постоянно, докато някой друг не спечели. Между другото, мисля, че имаш някъде за мечове, май не. Ето вижте. Рунд втори. Окей. Ето, не може да излезеш. И такива работи има. Ако харесвате такива мапове, дайте палец нагоре. Да, дайте палец нагоре. Ако ви харесват тия мапове, и ще си имам повече с такива мапове. Сега отиваме там, където свалихме този мап. Сега ще се върна. Хора, върнахме се. Мисля, че това е мапа. Мисля, че това е мапът. Вау, какво е това? Какво е това? Защо ми лаги гадно? Какво е това? Не се слага никъде. Нещо обработва ли се? Какво? Не ти ли трябва морков, за да направиш ваица с... Какво? Тук са количките. Това май ти трябва. Още някакви други. Такова и такова. Какво? Така. И тръгна. Мале. Какво се случва? Хора, сега ще се върна. Ще стоя тук, докато не спре да ми лаги чак толкова. Всъщност не. Какво има там? Така лаги гадно. Какво? 10 цента ти трябват за тия глупости. А тук нищо. Какво? Чух селянин. Го е продавача. Аз няма да ти платя. Защото просто е така, че си взема. Виждаш ли? Хоп, хоп, хоп.
Ето виждате ли как си взех? Сигурно се чуди защо? Защото така си искам. Така, какво става тук? Ужасно лаги и май. Ето тук ще се качим. Така, спираме малко. Не! Много гадно лаги. Ще разберем какво има там нагоре над стълбите в другия епизод. В епизод 6. Това беше за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте палец нагоре, ако ви хареса клипа, и палец надолу, ако не ви харесва клипа. Абонирайте се, ако искате за мен, и ако ми обичате клиповете, искате да ви видите всичките клипове. И чао, до скоро!